гласът на шведа Йоран Едман вече останал в метал историята. Той е вокал в около 40 албума на Ричард Андерсън и Брейзен Абът, на Глори и Стрит Толк, на Ингви Малмстин и Джон Норам, в Нострадамус на Николо Коцев. През последните години разделя гласа и таланта си главно между словашката power metal банда Signum Regis и Кармаканик, шведи, които правят прогресив рок и джаз музика. Във Варна и Бургас ще го чуем с 12 акустични версии на някои от класическите му рок парчета, а от бисовете можем да очакваме някои любопитни кавери, издаде музикантът, с когото разговаряхме по време на клубната му репетиция. Успяхте ли да разгледате Варна? Most of this place and the Black Sea. Видях предимно това място и Черно море. По-скоро къщи от него. Да се призная, през повечето време се подготвях. Бях тук, също и в дома на Мариела. Нали знаете как става на турне? Какво знаехте за България преди да дойдете тук? Не много. Достатъчно, за да си дам сметка, че познанията ми за България са твърде ограничени в момента. Предполагам, това означава, че имам много да науча. There's a lot to learn, I guess. А вярвал ли сте някога, че ще дойдете в България, че ще имате акустичен концерт тук? No, that came like a flash. Не, това беше нещо като гръм от ясно небе. Дори в началото, когато Мариела започна да говори за това, бях много скептичен. Имах други планове, смятах да го довърша стари проекти, с които съм ангажиран от години. Но реших за сега да забравя за тях, защото за мен акустичното свирене носи повече чувственост и повече смисъл. Какъв тип музика харесвате? По-ритмична, по-бавна или нещо по средата? О, има толкова видове музика, които обичам да слушам. Винаги изпадам в нещо като шизофренично раздвоение, когато стане дума за музиката, която харесвам. Но може би прогресив рок. Свързан съм с няколко прогресив групи. Такъв е последният проект, по който работих. Българската домакиня на Йоран Едман, Мариела Добрева, е тази, която го изкушава с идеята за клубно-акустично турне, където рок-класиката ще звучи само в съпровод на нейното пиано и на акустичната китара на Йордан Георгиев. Музикантът приел, след като чул някой от нейните версии, а после се включил и сам в избора на парчетата. Ами, то е много важно какви песни всъщност да се изберат. Нали, той си избра съответно много хубави песни, които са подходящи за акустична версия. И е важно да се намери подходяща тоналност за това. Докато подготвя варненския си концерт, Йоран Едман признава още, че предпочита работата в студио, защото там може да поправя всичко, което не му харесва, докато не се получи това, което чува в представите си. Но пък най-голямото му изкушение е импровизацията пред публиката. Може би защото изречението, с което се описва сам, звучи така. Във всичко, което правя, се опитвам да оставя по нещо от себе си. Йоран Едман е в България. Софийските фенове останаха разочаровани, защото предвиденото за тази вечер столично шоу беше отменено. Затова пък Йоран Едман ще пее за варненската публика утре вечер, а ще зарадва бургазлии в събота. С Йоран Едман разговаря Мартин Николов. Видяхте, той ни подари една песен, за да анонсира гостуването си в България. Говори и за дългото си присъствие на музикалната сцена, за срещите и за спомените, които са му оставили великите музиканти, с които е работил той. Тях можете да чуете в предаването ни Гласовете на рока. Надявам се да ви хареса това завършване на Вечерно море. Очаквайте ни отново и утре вечер в 7 без 10. Сега останете с програмата на БНТ море.